Що си мисля, че въобще ги смятаме за живи? Не си приказвам нещо, тук си хилат пистолети, това е мало звук. Тебе боли ли те, Шмайзер? Кото се взето му. Навръщане мисля да се отбедеме на книги. Сигурен съм, че много хора те познаха по гласа. Ще се преоблечеме. И после я вас надолу. Зор нема. Снимки. Сигурен съм, че много хора те познаха, но не по гласа. Така! Тепи тая гад!